А тази седмица в Евронюс България обръщаме внимание на това как животните се справят с тези високи температури, с горещините. Показахме ви столичния зоопарк през седмицата, където животните се разхлаждат с сладоледи и с душове. Сега отиваме в Бургаския зоопарк. Там юлските горещини и високите температури се оказаха не просто приятни за някои обитатели на местния зоопарк, но и важни за тяхното оцеляване. Например, за бебетата жерави, излюпени само преди часове, жегите са част от нормалния хабитат. Как останалите животни понасят топлото време, разказват нашите кореспонденти от Бургас. Двойката короновани жерави в Бургаския зоопарк най-после се здоби с потомство, след като късно снощи от две от напукалите се яйца изпълзяват малки жеравчета. Видът единствен в българските зоологически градини, а малките са мътени 28 дни по естествен начин, без инкубатор. Жеравът, който е в ролята на майка, вече не допуска никой до потомството си. Майката си ги мъти, като бащата периодически то е сменя. И в момента сме ги оставили абсолютно в природна среда да ги гледат. Дори храната в момента не е в храни, а е разхвърлена по земята, се носи в дивата природа. Полът на малките все още е неизвестен, тъй като при коронованите жерави той става ясен едва година и половина след появяването им на бял свят. Тези птици произхождат от Африка и обикновено са топлолюбиви, издържат на високи температури, като предпочитат блатисти региони. Съвсем скоро бебетата жерави ще имат и свое мини езеро във волиерата. Обикновено, когато нямат малки, пълним езерото догоре с вода и прекарват голяма част от времето в езерото, като се охлаждат, но сега заради малките, защото са много манички и може да се цъмбурнат вътре, сме изпразнили езерото. В същото време, в което малките жерави се появяват на бял свят, Райна, която е от вида китайско мини прасенце, ражда също 6 малки. Само на няколко часа малките прасенца вече събират слънчеви лъчи. Характерно е, че са много дружелюбни, достигат някъде около 25-30 кг. При добро хранене, както при нас, килограмите могат да бъдат и малко повече. И на всеки 6 месеца са бременни. Зоопаркът Бургас има изградена система за охлаждане с дълбоководни води, която за около 15 минути охлажда целия район, а това благоприятства за добрия климат, в който живеят животните по време на летните жеги. Но въпреки това, за някои обитатели на зоопарка, като полярните вълци и лисица, лятото все още е прекалено горещо. Затова са намерили друг начин за охлаждане. Белия полярен вълк има 3 барлоги, които 2 от тях са изкопани на 1,5 метра под земята. И влизайки там, се чувстват цено са в маза. Температурата пада също около 20 и няколко градуса и се чувстват добре. Креативната програма на зоопарка в Бургас за разхлаждане на обитателите му днес също беше в действие. Обитателите му получиха тонове от любимия им зеленчук – динята.